Знам, че думи като мошеник и мисионер не вървят ръка за ръка, но Майкъл Чикавски бил като Индиана Джонс или Хан Соло. Той бил, цитирам, и надлив и припрян мъж, който отказал съветите на Елън Уайт. Историята ни подсказва, че е бил харизматичен измамник, но без него много адвентисти щели да престанат да вярват след това, което Review and Herald отпечатало през 1869. Цитат: може да не е необходимо да проповядваме Евангелието в чужбина, тъй като нашата страна е съставена от хора от почти всички националности. Край на цитата. Ако достигнем имигрантите в САЩ, те ще свидетелстват на своите приятели и семейства в чужбина и великото поръчение само ще се изпълни. Първият тласък на мисията извън щатите дошъл през 1871 година, когато Генералната конференция гласувала изпращането на Джейн Медсън да свидетелства на скандинавците в Уисконсин. Чикавски обаче не бил милерист. Той бил бивш католически свещеник от Полша, превърнал се в завладяващ съботянин. Бил млад, идеалист, перфектен в 7 езика и в ужасно финансово състояние. Джеймс и Елън Уайт били толкова впечатлени от личността му, че му помогнали да изплати заемите си и спонсорирали пътуването му от Батъл Крик до Ню Йорк. По-късно Елън получила видение да спре да му помага. Чикавски оставил след себе си разрушени мостове и съмнителни сделки, тъй като мразил да получава съвети, нямал против да взема пари, така че след като ЦАСД не го подкрепила като мисионер в Европа, той намерил друга деноминация, която го сторила. Чикавски използвал техните пари, за да разпространи адвентните вярвания в Швейцария. Обаче не уведомил швейцарското събрание на църквата в Америка. И така, когато един старейшина намерил копия от Review and Herald, тайната на Чикавски излязла наяве. Събранието било шокирано, доверието им предадено. Швейцарските лидери писали до ГК с молба да пратят друг мисионер. Адвентният историк Дейвид Тръмс пише: адвентистите в Америка били, така да се каже, притеснени да научат, че вече имало адвентисти в Европа. Американците поканили швейцарците да изпратят свои делегати на сесията на ГК през 1869 година. Въпреки че пристигнал твърде късно за сесията, делегатът останал достатъчно дълго, за да се върне като ръкоположен служител. Другаде игрите на Чикавски най-после му се отблагодарили. Субсидията му била отменена. Той напуснал семейството си и се преместил в Унгария, където по-късно починал на 57 години. Но швейцарската църква все още имала нужда от мисионер. Ето как Джон Невинс се превърнал в първия официален мисионер на ЦАСД в Европа. Духа на разпространението на тройната ангелска вест ставал все по-интензивен в ЦАСД. Дори Джей Медсън трябвало да се премести от Уисконсин в родната си страна – Дания. Работата му довела до първата международна адвентна конференция, Скандинавската адвентна печатна къща и Института Медсън в Норвегия. Американската адвентна църква започнала да проглежда към възможностите за разпространение на Евангелието до всеки народ, език и човек – Световната църква. Но все още липсвал един ключов компонент.